Ау, извините, тук слабо. Да, не, да. Капитан!
Сърцето няма. Сърцето няма. Сърцето няма. Останете така. Насам. Чакайте. 9, 10, 11, 12, 2! Христа Коста! Марияна! Дърпача! Вечната смяна! Откъде се? Икономика! Откъде? Икономика! Си! 9, 10, 11, 12, 2! Христа Коста! Марияна! Дърпача! Вечната смяна! Откъде се? Икономика! Откъде? Икономика! Ай да бъдем.
Мехмет, повтаряме го!